Изоставеното преди 3 месеца в Пловдив момиченце продължава да е далеч от родителите си. Подробностите веднага. Здравейте, вие сте с онлайн емисията на TNS TV на 17 март. Аз съм Антон Биров. Изоставената на 11-месечна възраст Владислава скоро може да бъде върната на биологичния баща. Решението за това трябва да вземат социалните служби в Пловдив, след като е постъпило искане от бабата на детето то да се върне при своя татко. Днес се навършва точно 3 месеца, откакто малката Владислава беше изоставена в двора на кооперация от своята майка. След като беше открито, детето бе предадено на грижите на приемно семейство. За последните 3 месеца биологичната майка е посетила едва 2 пъти рожбата си в регламентираното за посещения време. Рядко вдигала телефона на социалните работници и не обяснявала защо не иска да го вижда. В следващите от 3 до 6 месеца трябва да стане ясно дали Владислава ще бъде предадена за отглеждане на баща си или ще остане за по-дълъг период от време при приемните си родители. Към настоящия момент Владислава е все още в приемното семейство, въпреки че има решение вече на Пловдивския съд, който не е влязло в сила все още. Тече възможността за обжалване, в което съда постановява, че припознава бащата на детето и трябва да бъде издаден нов акт за раждане, като в това решение също се дава правото на бащата да вижда детето си и го задължава да изплаща издръжка в размер на 80 лева месечно. Майката Лиляна едва 2 пъти е посещавала детето си, 2 пъти го е виждала от както е настанено, като за своите неидвания тя не се е обаждала и при обаждане от наша страна тя или не отговаря на позвоняванията, или дава противоречиви обяснения за това, че защо не може да дойде, като обикновено отговор е, че в момента е на работа и не може да посети детето. Но тъпърва ни предстои сериозно проучване относно това дали малката Владислава ще се върне в семейството на своя вече баща. Можем да го наречем така, защото имаме решение на съда, че това е така, и при своята баба по бащина линия. И не искаме да се достигне до факта, че майката, примерно, ще ходи в житница и ще притеснява Владислава по някакъв начин. За да се стигне до това настаняване, майката трябва да е с ясното съзнание също, че това е най-доброто за детето. Тоест, работим и с Лиляна, и с бабата, и с бащата, и с децата, с целия семейен кръг в момента. Пловдивският апелативен съд остави с постоянна мярка за неотклонение задържане под стража извършителите на грабежа на 94-годишната Дона Чернева от Ръжево Конаре. Мъжете на 27 и 31 години биха, след което отнеха от старицата сумата от 50 лева. Магистратите прецениха, че има достатъчно доказателства, които доказват вината на двамата нападатели и че ако те са на свобода, има опасност да се укрият. Миналата седмица двамата влязоха в дома на старицата от Ръжево Конаре, след нанасяне на побой и отнеха сумата от 50 лева. Арестът обжалваше само Георги Лазаров, единият от задържаните. Другият обвиняем, Андон Митев, не е обжалвал решението на съда. Двамата остават за постоянно в ареста до започване на съдебното дело срещу тях. Баба Дона вече е изписана от болница, но вместо на село вече ще живее при сина си. Синя зона в Пловдив ще поскъпва, докато не се реши проблемът с паркирането в централна градска част, категорично заяви кметът Иван Тотев на днешната сесия на Общинския съвет. Той изрази готовност цената на час престой да скочи до 2 лева, ако новото поскъпване от 1 лев и 50 стотинки не даде ефект. В май синята зона ще стане 1,50 в Пловдив, като това ще важи за цялата територия на синята зона в Пловдив, 2100 паркоместа. И по този начин смятаме, че ще успеем до някакъв степен да намалим натовареността на зоната, която, както чухте от дебатите в залата, вече надминава 70%. На 50% от местата в синя зона ние имаме издадени пропуски за паркиране на живущите, тъй като това е една от спецификите на града, така че разполагаме оперативно с около 683 паркови места в синя зона. И това е дългосрочна политика на община Пловдив. Ще наблюдаваме процеса на работа през следващите 6 месеца и ако отново не успеем да осигурим нормално функциониране на синя зона, то през следващата година
година ще коментираме най-вероятно и последващо увеличение. Възможностите за паркиране в съответни паркинги в централна градска част ги има и към настоящия момент, като това, което отчитаме е, че натоварваемостта на паркингите е по-ниска от натоварваемостта на синята зона. Преди това в Общинския съвет се приеха и цените на картите и билетите в градския транспорт. Билетът ще остане левче, а най-скъпата карта ще струва 520 лева. 65 чисто нови автобуса по 8 линии тръгват в Пловдив от утре. Договорът за пословичните линии на бившия общински съветник Ангел Батаклиев бе подписан днес между кметът Иван Тотев и консорциум Пътнически превози Пловдив, в който влизат трима големи превозвачи от града. Имаме възможност и ще така постъпим към подписване на договор за възлагане за 8 автобусни линии от градски транспорт на Пловдив, които са първите автобусни линии, които са по така завишените критерии и изисквания от страна на община Пловдив, като така основен фактор за избор на изпълнител бе годината на производство на автобус. 65 нови, чисто нови автобуси по линиите на град Пловдив, като имате предвид, че общия брой автобуси в Пловдив е 285 и голяма част от тях и към настоящия момент са нови. Сега днес можем да кажем, че още 65 нови автобуса влизат в Пловдив. Ние сме в пълна готовност от утре да обслужваме тези 8 линии, които бяха предмет на обществената поръчка с 65 чисто нови автобуси. Гражданите на град Пловдив ще получат една добра качествена услуга, тъй като тези автобуси всичките са снабдени с климатици и с платформи за инвалиди. Ние също работим по тези въпроси. Град Пловдив като една европейска столица да получи един цял автобусен парк с чисто нови автобуси и всичките стари автобуси, които в момента се движат по останалите линии, да бъдат подменени с чисто нови. Проектът за придобиване на нов многоцелеви изтребител ще бъде внесен до дни в кабинета. Това съобщи в авиобаза граф Игнатиево министърът на отбраната Николай Ненчев. Той добави, че започва незабавно поръчка за модернизиране и закупуване на нови двигатели на МиГ-29. Министърът обяви още, че спира обществената поръчка за храната в армията и ще поиска от Сметната палата пълна ревизия на всички поръчки до момента. Започваме незабавно поръчки за модернизацията, закупуването на нови двигатели на МиГ-29, пълната им модернизация и логистична подкрепа, поддръжка. Искам да ви уверя, че договора с Полша се спазва изключително стриктно. Всичко това, което сме договорили, се е случило и продължава да се случва. Предстои втори договор с Полша за логистична, дългосрочна логистична поддръжка на МиГ-29 до тогава, до когато ще ги използваме, преди да придобием нов многофункционален самолет. Сериозно недоволство назрява в Куклен заради намерението на частен инвеститор да изгради крематориум край населеното място. Хората се притесняват, че съоръжението допълнително ще замърси въздуха в района. Екоинспекцията започна проверка, беше входирана подписка от над 200 недоволни жители на Куклен. От местната община настояха за организиране на обществено обсъждане по темата. Аз съм против, лично. Това е мое мнение, което не ми допада. Като самото действие не ми допада, пък камо ли да е близо до място, където живее. Не стига, че кацемето и това си. Как изгаряне на хора? Няма ли гробища за тези хора? Тук баш. Да, някъде е по-на височко, някъде по-биваме. Тук баш. Тук баш, центъра, тук на Тракия, да екш. Нека да има нещо по-съвременно. Като време, какво ще се разправят? Това, айде, изгорят и прахът ти дадат и хвърляш го там и готово. От тук нататък предстои оценка от РИОСВ. Те трябва да преценят дали ще се прави оценка на въздействието на това съоръжение върху въздуха, имайки предвид, че въздухът в нашата община, особено на територията на града Куклен, е доста утежнено, тъй като имаме доста тежки производства. И не желаем да има нещо, което допълнително ще замърси въздуха. Затова за нас е важно да бъде направена точна оценка, за да знаем какво би допринесло това съоръжение за вредите.
бихме се радвали да има и обществено обсъждане, тъй като гражданите ни желаят да заявят своята позиция. И за нас това е важно. Уникален екшен в автобус номер 18 в Пловдив се размина на косъм от инцидент вчера вечерта. Драмата се разиграла след като кондукторката таксувала една от пътничките и върнала смачка на банкнота от 2 лева. Недоволната жена хвърлила парите и посегнала да вземе други от чантата на служителката, разказа читател на TNSBG, който ни изпрати и видео от инцидента. Шофьорът също се намесил в скандала и се опитал да хване наглата пътничка за ръката, но тя го блъснала и за малко не предизвикала катастрофа. Скандалът между пътничката и кондукторката продължил с размяната на обиди. В крайна сметка скандалджийката взела ненамачкани пари и слязла от автобуса. Вижте и вие видео от грозната сцена. Нека зарко е! Нека зарко! Няма да ти поставиш! Крадва! Върни парите, казах! Върни парите! Върни парите, казах! Пусни парите! Аз ще слезна! Няма да слезна! Не парите! Ви си взете! Ма ми си иска ръцете! Ви ще откръдете! Не, ни крадва! Ви взете неговите пари тук! Пусни ми пръстите, че ще ми ги щупиш! Ни щупи ми ги! Щупи ми ги, ще те осъдам! Ще те осъдам, да? Не, няма да ги пусна! Ама какъв е проблем? Мърло! Физра треца! Завършваме емисията с една добра новина от света на спорта. Най-добрата българска тенисистка, пловдивчанката Цвети Пиронкова, отива на четвъртфинал в Сан Антонио. Тя победи Лорен Дейвис от САЩ с 6-3 и 6-2. След двубой продължи близо час и половина. На четвъртфиналите Пиронкова ще срещне Дона Векич от Хърватия. Това бяха новините на 17 март. Какво се случва в Пловдив и региона, следете в новинарският сайт tns.bg. Бъдете с нас и утре. Слънцето, което очакваме цяла седмица, най-накрая ще пробие път през облаците. Температурите в Пловдив утре ще се повишат и живака ще достигне до 15 градуса. Не се очакват валежи, а слънчевото време ще се запази и през уикенда.